Здравейте хора, днес както виждате ще играем Fortnite, защото разбрах, че дава много гледане и топ 10 класации, така че хора очаквайте всяка събота и неделя топ 10 класации. Така че ударете subscribe, ударете камбанката и ще има всяка седмица топ 10 класации. А сега се хвърляте през прозореца. Хора, не съм ви представил нашия нов гост в нашото Майнкрафт оцеляване. Ето го, това е Марио аниматора. Да. Кой наричаш гебе? Гей? Фъри! Ма ние в момента не говорим за моята наклонност, за твоята. Where are we dropping, boys? I don't know, bitch. Какво каза? Бич ли каза, бе? Ей, сега ще те съживя! Ще умра. Ще те съживя, няма! Аде! Тъмно да си оправя нещата, човек. Ще отместя за теб, какво е това? Ще отместя за теб. Какво е това? Какво взимам? Не знам, един господ. Какво става? Предпочитам Майнкрафт. Майнкрафт беше по-добра на моето време. За тази модерна Майнкрафт, човек, много трудно. Let's do this, boys. Защо си розов? I don't Аз си know. гея. Ти си е бати гея. Ти си Розов гей. гей. Аре, бе, Ти си слизай, бе, гей. гей. Аз скочих вече гей. Не си скочил, гей. Басти гей. Не, защото ти си скочил, бахти гей. Толко килови имаш, бе. Имам един! Имам един! Yes! Имам Какво два се кила, бе? бе. Марио, просто признай, че играеш Fortnite тайно. Не играе Fortnite, човек. Ще го приемем, сега Върза ми. притеснявай. Всичко е наред. Знаем, че играеш Fortnite, преди да си признали да играем. О, получих някакво много странно. Ух. Нов Майнкрафт чест, не видим какво има в него. О, не! О, това ти ли си, бе? Някой се опита да ме застреля, някой гей. Да, това си ти. Тук сега ще бием... Няма да се измъкна. Гей. Много си лагав, бе. Знам. О, не! О, не! Здравейте хора! Днес ще ви представим топ 10 видове крещения на Марио. Ако искате да продължим с тези топ 10 класации, моля ви се, харесайте видеото, абонирайте се и нека да започнем с първия лист. Номер 7. Номер 6. Номер 5. Ще убия този гей. Не, няма. Номер 5. Слави, къде си да ми казваш числата, моля ти са, че аз това не мога да направя. О, не! Не! Това Елза ли е? Това Елза ли е? О, Елза! Вече не е Елза, тя е... Измисли сега. Смени ли са звуците на всичко? Знам, замениха ги с тези на Beyblade. Просто казаха им ей, звънаха им, нали, Beyblade им звънаха по телефона и казаха ей. Аре да направим звуциката на Beyblade. И Fortnite си казаха бах си, ще го направим. Само за гледане и за пари ще го направим. Защото е Playground, о мога. Ох, 35. 30. О, яш бе. Кой? Какво? Не знам, някой го убих, но беше забавно. Някой там стреля им, кой ги стреля. Аз стрелям някога. Обаче не мога да му набия нито един удар. И аз не мога. Оф! Кой? О, Елза! Елза! Сега Елза ще стане на снежинки. Елза. Бри, Елза. Елза ще стане на снежинки. Елза! О! Убих двама. Гей. О, не! О, не! Не! Сега гледайте как се копаят хора. Вижте как се копаят хора. Значи първо копаете. Оп. Добре, знаете ли какво? Последете частта с копаенето и просто копайте. Добре, сега протравим как да изкопаем. Къде е нашето изкопаем? О, фак! Да, да изкопаем, Марио! Сега пак ще изпробваме да изкопаем един гей. В момента ходим след него. Това ти ли си, бе? Не! Ела тук, бе! Ела тук копая, бе! Изкопай! Къде си, бе? Хеликоптер! Марио, съжалявам, но аз тук ставам... Кажете някое шоу за... Не знам, еби го. Ма то не иска! Гей. Идвам, знам къде си.
Този гей не иска да работи, това ще го щупим. Чест. Добре. Не го чупи. Сега ще го щупа. Аз съм в града и съм най-худата топка на света. О, намерихте! О, не! О, господи. Ти къде си, бе? Не е важно. Важно е, че трябва да си уреда сметките с тебе. Веднъж за винаги. Какво става? Бате, защо е толкова умно това? Майната Чай те си. лъби!